Трошко вече тича и на 4 крака. Ой! Леко, ваткото и каката. Леко. Леко с детенцето. Вижте го как търчи. Изядоха ме походното легло. Късаха го вече на цяло. Оставете го малко да потича, да ви постоянно отгоре му и той ляга горкия. Ой. Ей, Боже. Строши, хайде малко. Хайде, Строшко. Хайде. Бързо тича. Бързо. Хайде де. Виж колко тичаше преди малко. Сега защо спря? Заснемам този момент, защото преди малко наистина Строшко днес за първи път тича и на 4 крака. Т.е. двата задни щупени крака вече са добре. Каза също. Миличък. Пишло, ето стъпа на задните. Ето, браво. Виждате ли, браво? Ето, браво на мама, момченцето. И браво, бе, мамо, бе. Абе, много мама те обискам, бе, мамо, бе. Ами, браво на това моето момченце, бе. Браво на мамо, вече тичка на крачетата. Ой, на мама, сладурчо.